Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен оторизиран вносител на Шкода за България. На 18 и 19 май в Монтана се проведе втория кръг на националния шампионат по ралликрос от календара на Българската федерация по автомобилен спорт. В началото на съботния ден бяха проведени технически и административен преглед. За първи път прегледите бяха извършени в самия център на град Монтана, на площад Алеко Константинов. До състезанието бяха допуснати 30 участници, които в колона след ескортиращ автомобил се отправиха към трасето за свободни тренировки и първи квалификационен манш. Трасето за рали крос до град Монтана е съвсем ново. Тук се провеждат състезания едва за втора година. През 2012 година на това трасе се проведоха откриващото шампионата състезание, както и последното за сезона. През тази година е плановано отново шампионата да завърши на трасето до Монтана, където ще се решат и шампионските титли за 2013 година. Само две седмици преди настоящото състезание се проведе първия кръг от националния шампионат по ралликрос на трасе близко до град Монтана, село Мадан, община Бойчиновци. Трасето, на което се проведе настоящото състезание, е на 3 км от град Монтана. То е изградено на закупен за целта терен. За разлика от трасето в Мадан, например, това в Монтана има повече завой и е доста по-атрактивно и за пилотите, и за зрителите. Общата дължина на цялото трасе е 970 метра. Ширината е 12 метра. По-голямата част от трасето е върху естественият терен – пръст, а асфалтовата настилка е 30%. За разлика от трасето в Мадан, тук старта е върху асфалтовата права. В първия ден на надпреварата се проведоха свободните тренировки и един от общо трите квалификационни тура. Състезанието включва две свободни тренировки. В тях автомобилите стартират един след друг и правят по 4 обиколки на трасето. Понеже предишната вечер беше валял много проливен дъжд и част от трасето беше разкаляно, на състезателите беше разрешено да направят и по една опознавателна обиколка. Новост в шампионата е и използването на така наречения шорткът, през който състезателите трябваше да преминат поведнъж свободните тренировки. Неговата идея е да може всеки един от участниците да си осигури свободна обиколка, без никой да му пречи по трасето, за да запише по-добро време. Още в първия ден на надпреварата от състезанието отпадна Александър Атанасов от стартен Криводол, чийто автомобил се повреди. Атанасов нямаше късмет и по време на първия кръг от шампионата в Мадан, където го сполетя подобна съдба. Официалното откриване на надпреварата беше на старт финалната права, сутринта в неделния ден. На зрителите бяха представени официалните лица на състезанието, организаторите и спомоществователите, както разбира се и самите участници. За съжаление, председателят на организационния комитет Златко Живков, кмет на община Монтана, не можа да пристигне за откриването, но успя да се справи със своите ангажименти и уважи проявата, връчвайки наградите и купите на победителите. Както вече споменахме, рали крос Монтана по това трасе се организира за трети път.
Пистата на Раликроса е все още нова и постепенно се изграждат около нея нужните съоръжения. Организаторите от Montana Racing се бяха постарали добре да подготвят трасето. В началото на втория състезателен ден се проведоха втория и третия квалификационен тур. За разлика от свободните тренировки, по време на квалификационните турове автомобилите стартират по 4 от една редица. Те отново правят по 4 обиколки за най-добро време. След трите квалификационни тура се изготвя класиране, за което се вземат резултатите от двата по-добри тура на всеки участник. Въз основа на това класиране се изготвят и решетките за финалните серии, които са 4 на брой. В финалите влизат състезателите, класирали се от 1 до 21 място по време на квалификационните турове. В края на всяко състезание и в края на годината се правят няколко класирания. Най-общото е, разбира се, генералното класиране. След него участниците се разделят в две дивизии. В дивизия 1 се състезават автомобили с кубатура на двигателите до 1600 кубически сантиметра, а в дивизия 2 тези с по-голяма кубатура. Освен по дивизии, състезателните автомобили са разделени и по класове. В дивизия 1 се състезават автомобили от класове 1, 2, Е1 и Е2, а в дивизия 2 от класовете Е3, 4 и Е-Макс. Организатор на състезанието в Монтана е автомобилен спортен клуб Montana Racing с председател Александър Иванов. Разбира се, тази надпревара не се случва и без подкрепата на община Монтана, основно в лицето на кмета господин Златко Живков. Другите членове на организационния комитет са Александър Герасимов, Иван Йонов, Йоно Йонов, Даниела Йорданова и Николай Николов. В Д-финала участват състезателите, които са се класирали от 16-то до 21-во място в квалификационните турове. В финала на Монтана участваха 4 състезатели, които стартираха от 2 редици. Още в първата от общо 6 обиколки на трасето, напред се откъсна Иван Иванов с номер 56 от Montana Racing Team с Volkswagen Golf. Борбата за второто място в тази серия се водеше между Ивайло Цветков с номер 37 от Жико Моторспорт с ВАЗ-2101 и Иванчо Велев с номер 55 от Автомотоклуб Ботевград с Сузуки. Четвъртият участник в Д-финала беше Штерио Тодоров с номер 38 от Control Racing Team с ВАЗ-2105. Въпреки че само победителят от Д-финала продължава напред състезанието, останалите се борят за по-добро класиране в дивизиите и класовете си.
Иван Иванов, номер 56, продължаваше необезпокояван към победата в Д-финала. Останалите бяха увеличили дистанцията помежду си, без да сменят позициите си по трасето. Ивайло Цветков с номер 37 от Жико Мотор Спорт с ВАЗ 2101 се класира пети в дивизия 1 и втори в клас 1. Неговият опонент за второто място в Д-финала Иван Човелев с номер 55 от Автомотоклуб Ботевград с Сузуки взе съответно шестото място в дивизия 1 и третото място в клас 1. Иван Иванов с номер 56 продължаваше да води в тази серия, а Ивайло Цветков с номер 37 и Иван Човелев с номер 55 да провеждат двобой за второто място в финал Д и в клас 1. Доста прах се вдигаше по трасето, въпреки че организаторите се бяха постарали да осигурят водоноски. Дъждът в петък вечерта беше добре дошъл, въпреки че трасето много бързо изсъхна на жегата през двата дни на състезанието. Двобоят между Ивайло Цветков с номер 37 и Иван Човелев с номер 55 беше най-атрактивното нещо за публиката по време на Д-финала. Двамата състезатели караха много близко един до друг от старта до самия финал на серията. За съжаление, многобройните опити на Иван Човелев да изпревари Ивайло Цветков бяха неуспешни. В Д-финала участват класиралите се от 11-то до 15-то място в квалификационните турове и победителят от Д-финала, който стартира от последна редица. Начало след старта излезе Иван Живков с номер 3 от Montana Racing Сауди, следван от Мирослав Цветанов с номер 83 от Montana Racing Team с Ford Sierra. Трети по трасето се движеше Емил Минчев с номер 76 от Montana Racing Team, а четвърти Цветан Миков с номер 19 от Автомотоклуб Ботевград с Seat Ibiza. На пета временна позиция беше Лъчезар Петров с номер 36 от Стартен Криводол с ВАС. Последен по трасето беше победителят от Д-финала Иван Иванов с номер 56. Иван Живков с номер 3 и Мирослав Цветанов с номер 83 се бореха за място в Б-финала. Емил Минчев с номер 76 отстояваше третата позиция по трасето. Минчев се състезава в дивизия 1 в клас Е1. Независимо от развоя на двобоя за първо и второ място на С-финала, Емил Минчев се бори за челно класиране в дивизията и победа в класа си.
Иван Живков и Мирослав Цветанов се състезават в клас 4 на дивизия 2. Който от тях отиде в Б-финала, ще има шанс да се пребори за по-предно място в дивизията. В долната част на трасето се беше образувала кал от поройния дъжд в петък вечерта преди състезанието, което леко затрудняваше пилотите и правеше надпреварата още по-атрактивна. Мирослав Цветанов изпусна автомобила си на старт финалната права и за малко да се завърти, което го забави допълнително. Вече беше почти сигурно, че Иван Живков ще отиде в Б-финала. Мирослав Цветанов видимо имаше проблем със своя автомобил. Той отново изпусна машината си и се спря в брега на трасето. Иван Живков стана победител в С-финала и продължи да се състезава на Б-финала. Въпреки че Цветанов продължи състезанието, той загуби много време да изкара своя автомобил от кълта и беше задминат от останалите състезатели. Емил Минчев с номер 76 от Montana Racing Team се класира втори в дивизия 1 и стана победител в клас Е1. Следвайки схемата, в Б-финала участват класиралите се от 6-то до 10-то място в квалификационните турове, плюс победителя от С-финала. Челната тройка след старта попаднаха Анатолий Кръстев с номер 12 от Montana Racing Team с Ford Puma, Александър Томов с номер 26 също от Montana Racing Team с Subaru и Иван Живков с номер 3 от Montana Racing с Audi. Четвърти по трасето се движеше Пламен Цветанов от Jico Motorsport с Opel Corsa, следван от своя съотборник Радослав Маринов с номер 18 с Дайхацу Шарат и Николай Николов с номер 75 от Montana Racing Team с Nissan. Иван Живков с номер 3 се завъртя и отпадна от борбата за челните места в серията. Когато Живков се опита да се върне на трасето, в него се блъсна Радослав Маринов с номер 18, а Николай Николов с номер 75 едва успя да спре. За съжаление, Иван Живков с номер 3 напусна състезанието. За победа в финал Б останаха да се борят Анатолий Кръстев с номер 12 и Александър Томов с номер 26. Николай Николов с номер 75 от Montana Racing Team с Nissan не можа да завърши това състезание. Той се удари в брега на трасето и не можа да изкара автомобила си оттам. Анатолий Кръстев с номер 12 и Александър Томов с номер 26 бяха направили доста голяма дистанция пред останалите двама състезатели по трасето.
Пламен Цветанов, номер 10, за сега успяваше да запази третата си позиция в серията, но се наложи да отстъпи на Радослав Маринов с номер 18. В крайна сметка Цветанов завърши 8-ми в дивизия 2 и стана победител в клас 3. Александър Томов се завъртя последната обиколка и загуби шанса си да се състезава в А-финала. Това беше възможността, използва максимално. Александър Томов заслужава адмирации за смелостта си. Александър Томов от Монтана Рейсинг с Субаро се класира 7-ми в дивизия 2 и 6-ти в клас 4. Най-големия финал, А-финала, се състезават пилотите, дали най-добри времена в квалификационните турове и, разбира се, победителят от Б-финала. Още в началото на първата обиколка, Анатолий Кръстев с номер 12 от Montana Racing с Ford Puma получи техническа повреда и напусна състезанието. Проблеми с скоростите на своя автомобил на старта имаше и Александър Иванов с номер 2. Затова той остана последен в колоната. Начело излезе Васил Василев с номер 5 от отбора на Стартен Криводол. С един автомобил, който е записан като Лада Самара, но всъщност под капака крие агрегат от Ланчия Делта Интеграле. Втори по трасето след Васил Василев се движеше Румен Киров с номер 1 от Монтана Рейсинг с Субаро, следван от Янко Якимов с номер 9 от Стартен Криводол, Сауди, и Минчо Борисов с номер 16 от Монтана Рейсинг с Субаро. Васил Василев с номер 5 направи един много силен старт на сезон 2013. Той стана победител в първия кръг на националния шампионат по рали крос, който се проведе в Мадан. Янко Якимов с номер 9 беше изостанал от борещите се за победа Васил Василев и Румен Киров, но и не беше притесняван от следващите го Минчо Борисов и Александър Иванов. Двобой за четвъртото място в серията провеждаха Минчо Борисов с номер 16 и неговия съотборник Александър Иванов с номер 2. Иванов, както вече споменахме, имаше проблем с скоростите на своя автомобил още от старта и не можа да се включи пълноценно в борбата за челните позиции в тази серия. Румен Киров с номер 1 нямаше късмет по време на състезанието в Мадан. Там той не можа да финишира поради техническа повреда и сега победата в това състезание беше много важна за него, за да може да защити шампионската си титла от миналата година. Минчо Борисов, номер 16 от Montana Racing с Subaru, се класира четвърти в дивизия 2 и трети в клас 4 в това състезание, а Александър Иванов завърши на пето място в дивизия 2 и на четвърто в клас 4.
Румен Киров с номер 1 не можа да изпревари своя конкурент Васил Василев, който спечели втора поредна победа в шампионата. Победители в генералното класиране и в дивизия 2 станаха. Първи – Васил Василев от Стартен Криводол с Лада Самара. Втори – Румен Киров от Монтана Рейсинг с Субаро. И трети – Янко Якимов от Стартен Криводол с Ауди.